Готови ли сте? Добре, започваме играта. Подреди коледно изречение. Готови? Старт! Бързичко ги слагате на дъската пред вас, за да може след това да ги подредите думичките. Тук даже някои скачат от радост и от бързина, може би. Тук се подкрепят много добре. Браво! Отбор Гринч и отбор Дядо Коледа. Да видим кой отбор ще е готов с първото изречение. Бързо, бързо, следващите почвай. Почвай. Отбор Гринч започна второто изречение. Бързо следващите, давай, започвай. За сега отбор Гринч са малко по-напред. Да видим как ще завърши. Започвай нареждане. Така, да виждам строя бързо двата от... И имаме победител. Отбор кой? Браво!